В началото на септември край бреговете на Калифорния ядрената подводница на военноморските сили на САЩ Небраска изстреля 4 балистични ракети Trident 2. Полетът на една от ракетите е заснет от мексикански екипаж на Airbus, летящ от Гуадалахара за Тихуана. Експертите по ядрени оръжия, интервюирани от The Drive, отбелязват, че траекторията на балистичната ракета във видеото е много по-полегата и ниска от обикновено. Ъгълът на изстрелване изглежда е понижен, въпреки че трудно може да се каже това само въз основа на видеото. Въпреки това, ракетното изстрелване по такава траектория е съвсем очаквано във връзка с появата на бойната глава W-76-2. Ниската траектория значително намалява времето за приближаване, смята Анкит Панда, експерт по стратегически оръжия.